приятели, аз съм Елена. Днешното видео ще правим пак тъпата част на хорор част 2, защото беше част 1. И полагам, че сега искам да направя тази част 2. Ще има част 3, част 4, част 5, и част 6. Всякакви части ще има. И да, абсолютно всякакви части. Затова нека се заемем, защото това място е толкова хлъзгаво, колкото си мисли. И предполагам да почваме. Днес си гледам пак на телефона, нещо и писа си гледам Леди Даяна, няколко клипче и ми излиза едно съобщение. И хорор ми пише: хай да направиш нещо за кървавата Мери. И аз съгласих, няма как да не откажа, иначе трябва да направя нещо лошо с мене, да ме убие, да ме размаже или да ме атакува нещо си и да прави с мене. И днес искам да направим този ритуал, но пък трябва да търсим и бележки. Айде. Искам да призовем. Скасим лампата. Трябва да е абсолютно тъмно. Много тъмно. И трябва нещо да свети. Ето, ние си имаме коледна елха. Ето елхата. Ще можем да има играчки. И тук това ме много кефи. Вижте. Че топката се едно се манда. Гледайте. И да. Не какво снимам, защото телефона ми е бърнат на там. Не знам. Да почваме. Така. Добре, ето тук ще я призваме точно до червените свеж. Взимам най-голямата свеж. Тази ще взема. Тук. Надявам се да няма нещо страшно. И в детската градина само такива истории. Детската градина. Да се надявам, не тук много такова треска. От какво треска така, бе? Абе, не! Ще та пребия. Стига да е. Значи трябва някъде друг. О! Тук. Ето тук вече. Смещам вече е топа. О май гаш. Слушам някаква зла енергия. Казваме 3 пъти. Кървава Мери, покажи своето дете. Айде. Кървава Мери, покажи своето дете. Кървава Мери, покажи своето дете. Кървава Мери, покажи своето дете. Това хората ми мъчат. Хора, май, ритуал се получи. Хора, там има санка на бебе и на човек. Бърната надолу. Е така. Това ритуал се е получил за първи път. Един ритуал ми се е получил. Стига човекът стига. Даже ме страх са да тире да подредаш свещите. Но ме страх, хора. Sakura.
Без то. Хора, искам да видя това. Там има нещо. На тая врата там до спалната има нещо. Чакайте, сега ще увелича екрана, за да можете да го видите. Ето там точно, ето там. Вижте, има някаква сянка, подобна на човек. Има ръце, има седна някаква майка. Точно там. Хора, то поудял ли е то хорерор? Как може да правя такива неща с мене? И хора, надявам се видеото да ви е харесало. Утре ще направим и трета част. Това беше втората част, а утре ще правим трета част. Първа, втора и накрая трета. Първа, втора, трета. Накрая четвърта трябва да направим. 5, 6, 7, 8, 9, 7, 11, 12, 13. Трябва си. Добре, че ударите палци нагоре. Ще се опитам да я изгоня по някакъв начин. Или пък ще развън детето ви, може в другите части там някъде. Ако се интересувате от тази легенда на кръвовата Мери, ударете палци нагоре, ще я направим заедно. Чао на всички! И се абонирайте за канала, за още интересни видеа. Чао!